И здравейте хора, аз съм Вико. Днес ще играем в FIFA 7, не в FIFA 17, днес ще играем Soccer Manager 2017. Знам, че харесвате Soccer Manager и затова реших да изтегля 2017-ката, за да... Не знам, защото мисля, че ви хареса. И сега търся... Пак ще играем с... Пак ще играем с Реал Мадрид, защото... Мисля, че те са най-силният отбор, но... Сигурно, че сега ще има някой в коментарите да му напсува, но... За мен това е моето мнение, за това... Както искате. Моето мнение е такова. Вашето мнение не знам какво е. И аз избирам Реал Мадрид. Продължаваме. Хоп. Започваме. Така. Седит. Продължаваме. Reject. Така. Продължи. Така, сега ще направим малко промени. Иско го заменям с Модрич и Васкетс го заменям с никой. Добре. Продължаваме. Ох, че кисна. Приятелски матч. Играем. Така. Yes. Втори гол за нас. Това е просто... Не знам. Този път Роналдо не можеше да се справи. Роналдо. Това мисля, че беше Бейл. Или Бензема. Не съм сигурен. Не знам как се чувам. Кажете ми дали трябва да намалям музиката. Гол на Роналдо. Кажете ми дали да намаля музиката или да продължа с силна музика. Разбира се, ако не се чувам, определено ще намаля, така че... Родригес. 5-0. Така, продължаваме. Бензем. Окей. Фаул. Червен картон за Витоло. Окей. Back to match. Продължаваме. Да, и те пускат център. 50-та минута. Роналдо. За малко. Така. 60-та минута, 5-0, мисля, че те няма как да изравнят. Това би трябвало да е Дуспа, нали така? Да, Дуспа. Роналдо няма как да не вкара. Това е гол. Какъв гол на Роналдо? Просто... Вкараха ни гол, вкараха ни, но... Все пак ние сме 6-1, затова... Какво кажа? Бием.
ще изигра още един матч и ще свършвам. Да, нека продължим с матча. Охо, Погба. Ехе. 8 милиона. И за Погба 34 милиона. Аз имам 36. Не знам. Добре, ние продължаваме. Пепе. Така ще играем срещу Атлетико Мадрид. Много ми се иска да купим Погба. Така. Продължаваме с мача. Навас е най-добрия, бе. Навас спасява, както винаги. Бенц. Този вратар просто не... вече свърши по времето. Какво за Касилас? Кера Касилас. Еми, продължаваме матча. Така, Иско. Корнер. За малко. Така, Рамос. По дяволите. За жалост ни вкараха. Добре. Касилас, добре, че го взех. Но ни вкараха, което не е никак лошо. Не е никак зле. Не е никак добре. Yes! Добре. Не! Добре. Добре, равни сме 1-1. Да видим. Да, точно така. Точно така приключи матча и... Сега... Опа. Еми, тук мисля да приключвам този клип. Пишете ми дали да купя Погба, за да... Знам дали искате. И това ще бъде всичко от този клип. До скоро!